Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Между минус 4 и плюс 5 градуса бяха минималните температури тази сутрин. Имаше и райони с силен вятър. И днес ще бъде ветровито, ще духа да умерен в източните райони и северно от планините силен и временно бурен вятър от юг-юго-запад. Температурите ще се повишат и максималните ще са между 3 и 10 градуса. На места в Юго-Источна България и в Предбалкана до 13-14 градуса, в София около 5 ще има превалявани от дъжда на отделни места в равнините и котловините има условия за поледици. През нощта в много райони валежите ще продължат, но след полунощ от северо-запад ще започнат да спират. Вятърът ще отслабне и ще е слаб да е умерен. Минималните температури утре ще са между 0 и 5 градуса, малко по-високи по Черноморието, в София около 0. -та. Утре ще продължи да е облачно, на места в Южна България ще има валежи, главно от дъжд, в планинските райони от дъжд и сняг, но до вечерта навсякъде ще спрат. Максималните температури ще са между 5 и 10 градуса, на места в Южните райони до 12-13 градуса, в столицата отново около 5. Ще духа слаб в Дунавската равнина и по северното крайбрежие умерен вятър от запад-северозапад. По Черноморието обучността ще е променлива, над южното крайбрежие по-често значителна и на места там ще има слаби валежи от дъжд. Ветровито време и в планините ще духа умерен до силен вятър от запад, ще бъде облачно с слаби валежи от сняг, под около 1800 метра от дъжд и сняг. Температурите ще се задържат без съществена промяна. И над по-голямата част от Балканския полуостров обучността ще е значителна на отделни места в източните и южните райони ще превалява слаб дъжд, а в северните и в планинските е слаб сняг. У нас през следващите дни, в по-голямата част от страната ще пробладава слънчево време, температурите ще се повишат, в събота ще започнат валежи от дъжд, които през нощта срещу неделя ще обхванат цялата страна. Температурите ще се понижат и в неделя, в предбалкана и в високите полета, а в понеделник навсякъде в северна и западна България дъждът отново ще премине в сняг. Такава е прогнозата за времето. Гледайте ни и минути преди новините в 18. Сега следва спортните новини. Пожелавам ви приятен следобед.